Саши. На там, давай. На там. Ма прави завой, моля те, не дай караш надолу. Саши! Тук е, ела към мене. 4 o'clock! Това е по-лесно. Айде, насам ела, Саши! Ела към мене. Айде, дай натам сега завой. Направи завой, да. Хубаво. Още! Така, айде сега на другата страна. Хубаво на другата, хубаво, още. Браво!